Ало, Ало, Орче! кажи, Фанаха ме в полицията. сериозно ли? Разпитват ме за базата. Искат да им кажа нещо. Няма да им кажа абсолютно нищо. Добре, но какво ще се правим с заложничката? Не знам. Ти си наред! Тут, тут, тут. Какво? Какво ще правиш с мен? Каквото каже шеф Алекс. Да. Ало, Орче! Кажи, Разбрах какво да правим с заложничката. какво? Отвържи я. Сериозно? Да, тя може да ни помогне. Но преди това заключи стаята и изкри ключа. Добре. Изглежда имаш късмет. Ще ме пуснеш ли? Изглежда, че да. Ще ми отговаряш на въпросите. Откъде си? От София. На колко години си? На 15. Как се казваш? Кристи. Край на епизод 2.